Отново Илиян Илиев и Ники Янчев ще бъдат серия на този последен двобой, както вече ви казах, от 8-я предпоследен кръг на втора лига. БАМ Варна абсолютна 8-ма позиция с 20 точки, Пулс на 9-та с 17, така че при един успех на зелените днес може да изместят съперника си от 8-то място. Така, да виждаме, строени са вече двата отбора и всичко е готово. Сега дали ще се осмелят да се поздравят? Не, избират си терен. Младенов, капитана на Пулс, така избрал зелените да останат в дясната половина. Отбора на Абсолют ще бъде вляво от вас. Ето ги сега и съставите след последните корекции за състава на Пулс на вратата с номер 1 Тихомир Казаков. С номер 13 Александър Димитров, 4 Свилен Василев, 87 Димитър Димитров, 9 Дейвид Холосорми, така интересно име, 15 Наско Младенов и 5 Емил Пламенов. За състава на Абсолют на вратата доста колоритен, така заема половината част от рамката Златко Герасимов, надява се да я запази и суха. Пред него с номер 4 Сашо Попов, 3 Деян Хаджийски, 5 Кенан Исмет, 6 Йоан Петков, 19 Здравко Великов, 86 Стоил Георгиев, 17 Александър Ангелов и номер 24 Светислав Тодоров и 30 Радостин Петков е състава на Абсолют. Със сигурност ще бъде интересно, тъй като и двата отбора ги наблюдаваме за първи път в ефира на B1B. До момента бяха техните двубои на терен 2, сега са на първи терен в Trinity Park. Знаете, че ви поддържаме и съпричастни с това, което се случва по футболните терени, не само в FBET Лига, но и в FA Cup и в италианската серия, както и в испанската Ла Лига. За да не пропускате нищо интересно за любителите на футбола. Така, за сега Ники Сурдов не съобщава за промени. Така че обръщаем внимание на това, което се случва на терена. Добра намеса тук на стража на Пулс. Възможност за контра сега в зелено. Първо нарушение. Много добра намеса тук на Ники Янчев, който показа, че е нати с топката. Със сигурност мога да кажа, че сме играли заедно в един отбор и много стабилни умения, въпреки леко наедрявата си фигура, много пъргав, а сега и авторитетен като съдия. Може би някой от вас знае, че капацитет в хокея на трева и на хокея в зала. Поне в ефира на B1B наблюдавахте две много интересни европейски първенства за юноши от Албена и Шампионска лига, макар и дивизия Бена. Хокей в зала в курортния комплекс Камчия. Така че очаквайте още интересни спортни емоции в нашия ефир. Абсолютен отбора, който така владее повече топката в тези първи няколко минути. И макар че не е създал до сега опасно положение, ето сега и перлата в състава на Пулс, Дейвид Холосорми.
с впечатляващи габарити. Добре разиграха тук играчите в черния екип и последния момент, номер 19. Не успяха тук да направят тази атаката. Здравко Великов бе този, който пропусна. Но Девид Холосорми, хубав шут и стабилна намеса на вратаря Златко Герасимов. Много шут Младенов. Нахъсано започват и зелените. Съседи в класирането и ви казах, че при успех Пулс ще измести абсолютно от 8-та позиция. Стоил Георгиев с 86-ти сега. Се опитва. Не му се получи. В случая корнер за състава на Абсолют. О, отлично изпълнение и много добра намеса на стража на зелените, които сега има възможност да организират контратака. Не успяха. Ударът бе на Диан Хаджийски. Много отлична намеса на Тихомир Казаков, който с крак се справи добре и успя да се разтегне. Абсолют задържат топката в момента. Кенан Исмет с номер 5. Паралелно състава на Абсолют с по-дълга резервна скамейка и с повече опции за смяна. Докато Импулс имат само един резервен играч поне на този етап. Добра игра на Кенан Исмет в защита. Димитров с номер 87. Хаджийски на два пъти опита, не можа да прокара топката в попредни позиции. И тук сега доста опасно профуча топката покрай нас на трибуните. Безкомпромисно бе изчиствено. Доста твърдо стъпват в единоборството и двата отбора. По-скоро подаване едва като удар. Младенов не успя да стигне до топката. Ето го и попадението. Първо за мача, номер 86-ти състава на Абсолют. Това е Стоил Георгиев. Открива резултата за играчите в черни екипи. В 8-та минута Стоил Георгиев открие резултата. За състава на Абсолют. Да видим отговора на Пулс какъв ще бъде сега. Хаджийски. Хубав пас. Към Петков. Великов. Кенан Исмет задържа там по дясното крило. Доста неточен удар сега на Великов. Доста високо. Трудно изнасят топката. Играчите в зелено. Ето виждате как след второто подаване губят владението.
смяна в състава на Абсолют, номер 24. Тодоров се появява, Светослав Тодоров. На терена имал той сега и с топката, губи я много бързо. Димитров сега връща към своя вратар, който доста разсеяно, високо-високо до тавана на залата в Тринити парк. Хаджийски отново с меко докосване се опита тук да сътвори някаква опасност. Определено почти всяка топка минава през играча с номер 3 в черен екип. Диан Хаджийски сега 3 на 1 и в последния момент играч зелено успя да изчисти топката от кръка на нападателя на Абсолют. Отново добра намеса на вратаря на пулс Казаков. Корнер към Хаджийски, естествено топката, но не успя да си я намести по най-добрия начин. Без проблеми за снажния вратар Златко Герасимов на Абсолют. Кенан Исмет. Сбъркаха тук играчите в черно. Имаше възможност за контра на пулс, но бързо се изпари. Дълъг пас към Дейвид Сорми, който стигна от топката, но не успя да нанесе хубав удар. Смяна в състава на пулс. Номер 4 сега Свилен Василев за първи път от началото на двубоя. Опитен играч. Но към технично игра с Петахо Сорми отново той. Мощен шут. Нарушение тук срещу Кенан Исмет, точно пред Ники Янчев. Поредица от рикошети, разстрелва шудър. Номер 86 за втори път праща топката в вратата на пулс Стоил Георгиев. Втори гол и сериозна задавка за играч на мача. Така че отбора на Абсолют лека по лека започва да добива комфортна преднина в този двубой. И Яно ще запази осмата си позиция, поне до това, което показва до момента. Въпреки добрите намеси, сега добра възможност за зелено. Номер 13 там Александър Димитров не успя да стигне на време до топката. Нов сериски сигнал. Нарушение срещу Младенов. Възможност отново и отново 86-ти номер Стоил Георгиев този път реши да комбинира със свой съотборник, който стреля, но отишла на места на вратаря Казаков. При удара обаче играча на Абсолют е получил някаква травма. Изправя се, мисля, че няма нищо сериозно. Номер 19-ти е това. Здравко Великов. Корнер за Абсолют. Поредица от рикошети. Но
Здрава битка там, Хаджийски срещу Девид Холосорми. Крайна сметка след поредица от рикошети възможност. Виждате колко бързо сменя владението на топката и в двата лагера. И подготвят се за нови смени в състава на Абсолют. Добра възможност сега удар на Младенов и спасяване от стража на Абсолют. Тук е момента да ви припомня, че в утрешната програма отново в ефира на B1B от 20 часа ще може да наблюдавате и три мача от последният 9-ти кръг на Първа лига БАН Варна, като безспорно гвоздея на програмата е битката за третото място и бронзовите медали между отборите на МФК Волов и Грегос, които един също друг ще определят кой е по-достоен за третата позиция. С точка по-напред са играчите на Волов, но както тези от вас, които са наблюдавали обзорното предаване спортна седмица, сте разбрали, че Волов ще играе за победа, а не за равен, въпреки че и точката ги устройва. Също заявих и от противниковия щаб, така че втория матч програмата утре вечер е между МФК Волов и Грегос. Към края сме вече на това първо полувреме. Бора на Абсолют води с 2 на 0 след попадение на Стои Георгиев срещу състава на Пулс. Сега доста далече, но изненаващ от изненада на вратаря. Дато Герасимов, който бе хванат в крачка. Димитър Димитров напуска за Пулс. Една атака за Абсолют. Нарушение. Последните секунди на това първо полувреме, с което ще приключим и днешния лайв от Trinity Park във Варна. Всъщност сирийска топка дава Илиан Илиев към Кенан Исмет. Отборът на Абсолют вори с 2 на 0 на Пулс и е на път да запази 8-та си позиция в втората лига на БАН Варна. В предишния дълбой TNT се наложи успехи за Аномалия си на новия първенец от DSC. Това бе и така по-важното от третия двобоя. В днешната програма още веднъж да повторя. 29 юни, понеделник, утре вечер от 20 часа основно на живо в ефира на B1B. Три мача от последният 9-ти кръг в Първа лига на Българска асоциация мини футбол Варна. Може би последна атака за тази първа част на състава на Абсолют. Така имаше известни прекъсвания. Виждам, че главният съдия Илиан Илиев поглежда своя часовник. При спирането на играта най-вероятно ще даде края на това първо полувреме. Сега 4 поредни разигравания на втория етаж. Интересно, доста голяма игра на главички тук между двата отбора. Дали ще пуснат още една атака. Възможност за състава на Пулс. Yeah.
поредна грешка. Разменят се любезности тук и двата отбора. Отново поглежда своя часовник, главният съдия Иля Илиев. Шут на Девид Хулсорми, спасен от вратаря на Абсолют. Дали това е не, това е сигнал за смяна. Къде си играят двата отбора. Последен шанс за тази част за Абсолют. И в този момент продължава и последния серийски сигнал. Абсолют води с 2 на 0 на пулс. А това бе всичко за днес. Очаквайте ни отново от ефира на B1B от 20 часа от Trinity Парк в Морската столица. По време на последният двубой от днешната програма на БАН Варна, втора лига между съставите на Абсолют в черни екипи и Пулс в зелено, черно и бяло. 2 на 0 след първите 20 минути за Абсолют след две попадения на Стоил Георгиев в 8-та и в 15-та минути. Тук е момента да кажа, че до мен вече отново колегата Тони Пенчев, който ще ни зарадва с много интересна информация за Абсолют. Видях, че последните 20 минути роби здраво в инфото. Ето набързо и съставите на двата отбора, докато сме готови с полезната информация. За състава на Пулс, на вратата Тихомир Казаков, полеви играч Александър Димитров, 13 четвърти Свилен Василев, 87 Димитър Димитров, 9 Девид Холусоми, 15 Наско Младенов и номер 5 Емил Пламенов. За състава на Абсолют, на вратата Златко Герасимов, номерно, пред него Сашо Попов, 3 Диан Хаджийски, 5 Кенан Исмет, 6 Иван Петков, 7 Здравко Великов, 86 голмайстора Стоил Георгиев, 17 Александър Ангелов, 30 Радостин Петков и 24 Светослав Тодоров. Сега давам думата на Тони Пенчев за малко повече полезна информация за феновете на Абсолют. Здравейте, скъпи зрители! Отбора на Абсолют е един от най-старите отбори по мини-футбол във Варна. Той е създаден през 2004 година. От сезон 2006-2007 до 2016-2017 участват в лигата в зала Владислав. Организиран е турнир там от небезизвестния варненец Бисер Маринчев. Формата на турнира е 8 плюс 1. Стават шампион два пъти през това време. През останалото време си играят и имат доста интересна статистика и всичко са си водили, както си един професионален отбор. Голмайсторите за всички времена са Виктор Пенчев, 264 гола в 259 мача, което е много добра, много добър показател. И на второ място е небезизвестният Антон Балев с 169 гола от 125 мача, но за съжаление вече не играе. И това е един стар отбор. Наистина всичките футболисти са се запазили така от време. Но 15 годишна история имат, 16 даже. Днеска играят предпоследен мач във втора лига. Не се борят за нищо, играят за престиж, но водят така и играят доста добър футбол. 2 на 0 е резултата.
Сега е интересна позиция, положение при тяхната врата и страхотен удар. Който беше намери в рамките на вратата, най-вероятно ще да доведе до гол на футболиста с номер 13 на пулс. Давам думата на Краси Николов. Благодаря за полезната информация на Тони Пенчев. Ако има такава за пулс, може да споделим в оставащите минути. Особено за играча с номер 9, който е най-колоритният в техните редици, Девид Холосорни. Значи ще бъде интересно да кажем поне каква народност е, Девид, ако имаш информация. Нашия момче, както се разбира, да. Ми опитват се в началото на второто по време играчите на пулс определено да се върнат в матча. Тогава току-що разбираме Ники Сурдов, който чакам с актуални резултати, нещо ни позабрави напоследък. Разбираме, че Девид Холосорми е от с нигерийско потекло. То се личи, че е от Лагос, просто като го погледнеш, но все пак да уточним. Тези от вас, които са малко по-големи, може би помнят тежката загуба от световното 94-та от състава на Нигерия. Тук виждаме, че Манчестър Сити уверено крачи към четвъртия отбор, който завършва карето в FA Cup. А пък на полувремето между Стара Загора и Язмото отново Берое Левски един на един, така че завърза се битката. Да ви кажа, че в 23 часа започва и Еспаньол Реал Мадрид, където очакваме кралите отново да окупират първото място. Сега едно така сватбарско изпълнение от номер 13. Не успя да оцели по най-добрия начин топката. Така много емоции влагат в играта и играчите в зелено, но пък тези на Абсолют така, без много да коментират, си вършат работа. Сега много хубаво изпълнение от въздуха за пулс. Виси на косъм, както се казва, гола за пулс. Младенов отстъпва мястото си на свой съотборник. Герасимов сега ще вкара топката с игра и към своя колега усреща Казаков. По-силно подаване. Момента да попитаме Тони Пенчев дали има яснота вече по... имаше една благотворителна инициатива. Има ли яснота по нея? Благодарим на всички състезатели на отборите, които се съгласиха за тази благотворителност на наш колега. Той е футболист на любимец. Става въпрос за Атанас Йорданов, който има проблеми с гръбначния стълб и се нуждае от спешна операция. Всички клубове се съгласиха, които завършиха от първо до трето място, да съберат някаква сума, да може да помогнем на нашия приятел и състезател от любимец да се пребори с коварната болест. Дай Боже, скоро пак да го виждаме на терените. Желаем му успех и Господ да е с него, всичко да мине добре. Това момче, искам да кажа няколко думи за него. Всяка една благотворителна кампания, когато се създаваше, той винаги е откликвал и винаги е идвал. Така че много моля всеки, който има някаква възможност да дойде на рецепция, да се обади на някой от организацията и да разбере как може да помогне, понеже ние не правим DNS кампания или нещо подобно. Гледаме директно колко се може по-бързо да се съберат от познати приятели и благодетели. Така че надяваме се всичко да мине добре.
да вмъкна още дори на последния турнир, който беше организиран. Атанас Йорданов стана и голмайстор. Все още не знаеше за злощастната съдба, която го сполетя за втори път. Дано вече всичко мине и се върне по терените. Да, надявам се да се отзоват всички. Сега поредна възможност за Абсолют бе пропусната тук. Още веднъж повтарям, че утре вечер са последните двобои от последния девети кръг на втората фаза. Отлична намеса на вратаря на Пулс за пореден път Казаков. Последни три мача, докато втора лига ще има още един кръг следващата неделя и понеделник. След което, както чухте, бора на Сот Диесци и неговия играеш менеджер Делян Колчев. Сините се отново прекрасна намеса на вратаря на Пулс след поредния шут. Да довършим мисълта си. Делян Колчев, 20-та годишния на Сот Диесци, се устремява към дубъл и спечелване на купата. Доколкото разбрах обаче от него, използвам случай, че Тони Пенчев е до мен. Дали МФК ЦСКА ще участва в този турнир? Официално има окончателно решението да не участват в турнирите до края на календарната година, които се организират БАМФ, така че приемам им решението, няма какво да кажа друго. Всеки се носи кръст, всеки знае за какво участва и като има някакви пререкания и това е вариант за като се откажеш и това е вариант за да спреш с турнирите или нещо такова. Мисълта ми е, че МВК ЦСКА няма да участва за Fast Food Church Cup. Няколко думи за самия формат на турнира. Стигнаха фаза 8 на финали. Там какви са срещи по два мача, един или как? На 8 на финали се играе директна елиминация. Ще има 7 мача, които се надявам да предаваме. Играе се на директна елиминация, едната седмица ще се играят 8 на финали, другата четвърти, така до обявяване на новия шампион. Той турнир за първи път се прави под това име. Но като цяло купата е вече за пета поредна година. Благодарим на спонсорите, те са доста добре познати. Няма нужда да ги казваме, те са и участници в турнира, така че най-добрия нека да спечели. Сот Диесци имат реалния шанс да направят дубъл тази година, въпреки че имат доста силни съперници. Има и отбори, които ги няма в лигите. Каза, че имат, така очакват любимец на четвърт финала. Явно си направил сметка да проучи потоците. Да, потока е много ясен и е пуснат в интернет с схема, така че всеки си знае. Ако са късметлиите, които директно ще се класират и няма... Това са домаки на Долче Амаро, те са домакин на турнира. Отбора е нов, сформиран от бивши футболисти, така че... Трябва да почерпят, ще се директно се чепят. Да, трябва да почерпят. А кога се очаква да стартира 8-ми на финалите? Като дата имаме ли яснота или все още? На 5 юли. Тоест няма пауза? Няма да има пауза. На 5 юли ще се довърши втора лига, исках да кажа. Следващата неделя ще играят за купата. А други инициативи на БАМ Варна? В момента съм пуснал записване за ветерански турнир. Могат да видят на сайта, така че за по над 35 плюс. Мисля, че доста от играчите, които играят. Нормално е, имаме доста футболисти над тази възраст. Като цяло това е аматьорско ниво, така че и имат право да се включат дори бивши футболисти, без значение. Миналата година Благо Георгиев ни игра на един от турнирите и доста добре се представи неговия отбор, стигна финал. Така че... Аз да Христо Стоичков, който го може, го може. Да заповяда всеки, който е над тази възраст и няма професионален договор с нито един отбор. Не само България. Друго мога ли? Искам да поздравя от ефира Мартин Минчев за договор му с Спарта Прага. Той е един много добър състезател. Варна ли е? За първи път мисля, че излиза в такъв голям отбор. Някой
млад талант на Варна. Да му пожелаем успех и сега, докато коментирам, пулс намалява резултата. 1-2. Да си довърша мисълта. Това е едно момче, което също помагаше в една благотворителна кампания за един фен на Черно море. Включи се активно, участва и се събраха и там парички за момчето и всичко мина благополучно. Така че дай Боже кариерата му е да е по-славна дори от на Стоичков. Защо не? Аз благодаря. Тук искам да кажа, че Мартин Минчев последното интервю бе точно в Биланби преди около седмица или две, където той ни гостува и запази в тайна. Така питахме го какво ли не, в кои отбори, но явно е имало възможност да запазят в тайна ръководството на моряците. Така че Спарта Прага каза, че това е един от топ 5 на техните трансфери. Пожелаваме му успех на Марто в младежки и в националния отбор на България. Така че наистина да стигне възможно най-напред в своята кариера. Заслужава го, много трудолюбив и отзивчив. Сега обаче се връщаме на терена, където отбора на Пулс. Топка така спорна за между мен и Тори Пенчев. Все пак успях да я овладея и връщам отново на терена. Младенов. Смяна в състава на Абсолют. Отново се появява голмайстора. Но понамалиха оборотите и сега възможност на добра намеса на вратаря Казаков. Много силна изяви на стража на зелените, които опитват тук да наложат някакъв финален натиск. Имаха своите възможности, но много стабилни изяви, както вече казах, на Християн Казаков на вратата на Пулс. Сега неговия колега се намесва добре. Още една смяна в състава на Пулс, напуска номер 4 Свилен Василев. Сега се връща Димитър Димитров. Хаджийски отново с авторитетна намеса за Абсолют. Нарушение оцелено сега на играча с номер 3. Категоричен е главният съдия Илиян Илиев. Само единична стена. Интересно сега вече и втори човек се присъедини. Недобре изпълнено обаче от страна на Девид Холосорми. Корнер за зелените. Младенов не успя да оцели добре топката. Затворен е там от двама. Въпреки това успя да стреля от малка гъл градата и с намесата на вратаря Герасимов. Пореден корнер за Пулс. Изненадан. Великов сега. Кастил Георгиев. Добре разиграха тук само докосване. Възможност. Шут и поредна. Добра намеса на Тихомир Казаков. Повишава се тук градуса на емоциите последните минути на този двобой. Пулс се стреми по някакъв им изравняване, докато Абсолют се опитва да стигне до трето попадение. Отново стои Георгиев.
Хаджийски, въпреки не особено високия си ръст, отбира всички топки. Отлична възможност за хетрик и предпочита да асистира този път Стою Георгиев на играча с номер 5. Това е Кенан Исмет, който прави резултата 3-1, ако не се лъжи, за Абсолют. Тук е момента да кажем, че здрави битки кипети в втората ни лига. Без коментар сега това изпълнение. За технична игра не му се получи. 13 Димитров и отново асистенция на Стою Георгиев. Този път в ролята на голмайстор. И малко преди последния съдийски сигнал, който оформи крайният резултат. Отборът на Абсолют побри с 4-1 състава на Пулс. Сега да чуем и мненията на двата лагера. Тук сме с топ нападателя на МФК Пулс, Наско Младенов. Господин Младенов, въобще не беше лек матча с противника от АФК Абсолют. Какво ще кажете все пак за този двубой? Първо да честите на момчетата от другия отбор. Хубава игра, стана мъжка битка. Имаше конфронтации, имаше гол, имаше положение. Ван Точ без контузии свършихме. И това, доиграваме сезона, стегаме се, мислим за новия. И общо взето смисъл за следващия сезон. Както казахте, все пак видяхме всички зрители на Билан БТВ и тези, които бяхме в залата, че се получи един много мъжки матч. Отстояхте своите позиции, все пак не успяхте дори и точка да вземете. Един кръг остава до края на БАМ Варна Second League. Какво ще кажете, какво си пожелавате от тук нататък и за бъдещите наши проекти на БАМ Варна? Като начало бих пожелал тези кризисни ситуации да се измъкнем по-скоро от тях и да имаме повече спортни моменти от общо естество. Това ми е мисълта. От организационен план дано да стане едно голямо надграждане. Всички знаем за какво става въпрос. Убеден съм, че ще се случи и съм оптимистично настроен като цяло. Повече отбори да има, повече спорт да има, повече усмивки и футболни емоции. Благодаря за интервюто. Всичко най-добро и лека вечер. Изчаквам в момента да дойде и моя събеседник от АФК Абсолют, техния играещ менеджер Александър Ангелов. Господин Ангелов, честита победа, все пак така продължаваме с епидемичната обстановка. Какво ще кажете за вашата перфектна игра, бих казал, срещу нелекия противник от МФК Абсолют? Смятам, че ви се получиха много добре нещата. Имахте и своите възможности, които пропуснахте. Какво ще кажете за двобоя? Ами да, благодаря за твоите думи. Наистина играхме доста добре. Пулса много здрав отбор. Изключително организиран, добре подреден, но ние използвахме нашите възможности. Изтървахме няколко. Смятам, че през цялото време контролирахме играта, спечелихме центъра, оттам вече беше лесно. Хванахме ги момчета на края, те тръгнаха в банк, хванахме ги на контратака и логично се поздравихме с успех. Както и със събеседника ми от МФК Пулс, Наско Младенов, споменах, мъжки матч се получи, мъжка игра, много здраво стъпвахте и двата отбора, все пак се пазихте, нямаше контузини играчи. Един кръг остава до края на БАМ Варна Second League сезон 2019-2020. Очаквания, надежди, пък и от тук нататък все пак нашите първенства под егидата на Българска асоциация мини футбол и БАМ Варна. Да, се очакваме с нетърпение турнира, който ще бъде футбол 8, не знам кога ще започне, може би към края на август. Там ние по принцип предпочитаме по-голям формат. Иначе да, поздравявам Наско и неговите момчета за мъжкия матч. Коректен двубой стана. Мисля, че нямаше някакви ексцесии, така да се каже, нямаше напрежение. Реферите потушиха всичко в зародиш. Значи последния матч играем с TNT, също корав съперник. Очаквам приятен двубой, излизаме за победа, пък каквото стане. Ние така или иначе не гоним класиране. Играем за удоволствие. Най-важното е с мача да сме здрави. Абсолютно, това е най-важно. Много благодаря за интервюто. Всичко най-добро, успехи в последния кръг. А вие, зрители на BeOne BeAction TV, останете с нашата програма. Лека вечер!